невъносимото ежедневие. И маджите, които ядете. Искате да си хапнете нещо сладко? Но също така ви нещо солено. Везте на кюфтетата. Но душата ви плаче за нутела. Тогава вие сте на правилния канал! Какво става, хора? В кухнята на Ралица сме. И ще ви разбием представите за готвене. Ема. Нутела. Тиган. Момента на истината, да опитаме нашите произведения на изкуството или по-скоро произведения на извращението. Това е сестра ми, да, между другото. Не обръщайте внимание. Мило. И започва. Това е сурово. Това е яко. Това е сурово. Мелично прегоряло. Това е сурово, да ме прегоряло. Но трябва да го прави работа. Няма малко нутело. Ето, върня. Върня там. Върня. Гадно е. Нещо става. Върни го. Не ме гледай. По-добре ли? Малко.
Хубаво, че не направихме много. Стат! Аз бих казал, не правете това сами вкъщи. Особено не го правете. Дори и да не сте сами. Заповядай. Честит рожден ден. Да се живей. Да си ги хапнеш със здраве. Ние сме Ралката е Валката и ще се видим следващия път.